Здравейте! Днес искам да ви преведа стъпка по стъпка през един от най-обичаните комплекти за грижа за лицето Atomy Evening Care Set. Това не е просто почистване, това е цялостен 365-дневен спа ритуал у дома, който трансформира кожата. Нека започваме. Първа стъпка е Deep Cleanser. Нанасяме Deep Cleanser върху сухо лице. Текстурата му е кремообразна, но вижте как се трансформира в олио, когато започна да масажирам. Масажирам нежно, за да разтворя грима, дори водоустойчивия, себума и натрупаните замърсявания от деня. Екстрактите от женшен и гинко в него подхранват и хидратират, така че кожата ми никога не се чувства опъната след това. Масажът също така подобрява кръвообращението. След 1-2 минути масаж попивам нежно с козметичен тампон или мека кърпа и изплаквам с хладка вода. Стъпка 2 е Foam Cleanser или измиваща пяна. Нанасяме съвсем малко количество от продукта в длънта си. Тайната тук е да направите богата плътна пяна с малко вода преди да я поднесете на лицето. Тази финна пяна навлиза дълбоко в порите, за да отстрани остатъците от маслото от първата стъпка и всякакви други замръсявания. Глицеринът и екстрактът от Cordyceps, това е специален вид гъба, гарантират, че кожата ще остане хидратирана и сияйна, а не скърцаща от сухота. След като приключим, изплакваме обилно с хладка вода. Следва и стъпка номер 3 – пилинг гел. След като си подсушите лицето, нанасяте равномерно от пилинг гела, избягвайте зоната около очите и устата. Оставяме да подейства от 1 до 3 минути в зависимост от типа кожа. След това започваме нежно да масажираме. Ще забележите как гелът се навива на малки топчета, той нежно отстранява мъртвите кожни клетки, омекотява роговия слой и помага на кожата да диша. Той е толкова нежен, че не дразни и не драска. След това изплакваме с вода, кожата мигновено става по-гладка и блестяща. Сега да преминем към последната четвърта стъпка – пил-оф маската или отлепваща се маска. Нанасяте пил-оф маската равномерно върху цялото лице, избягвайки отново чувствителните зони. Тази маска е чудо за свиване на порите и стягане на контура на лицето. Тя съдържа нефритена пудра и пудра от аметист, които озаряват тена и успокояват кожата. Трябва да изчакате напълно да изсъхне, обикновено около 20-30 минути. През това време може просто да си починете. Когато усетите, че е напълно суха, просто я отлепвате бавно отдолу нагоре. Усещането е невероятно, а кожата е стегната, еластична и невероятно мека.
сега нещо изключително важно. Не изхвърляйте отлепената маска в боклука. Искам да ви покажа нещо впечатляващо. Забележете какво ще направя с отстранената маска. Слагам я в чаша с вода. Този тест демонстрира невероятната разтворимост и натуралния състав на Atomy Peel Off Mask. Не съдържа никакви вредни пластмасови или синтетични филмообразуващи агенти, които биха замърсили природата. След като кожата е перфектно почистена и порите отворени, започвам с хидратацията. Тук използвам Chica Toner от успокояващата серия на Atomy. Той мигновено успокоява кожата, след почистването премахва зачервяванията и възстановява защитната бариера. Нанасяме с леки потупващи движения. Следващата стъпка е синята ампула от серията Absolute. Това е сърцето на грижата. Тя съдържа висока концентрация на Cell Active технология, която интелигентно намира зоните, нуждаещи се от регенерация. Тази ампула буквално изтрива умората, изглажда фините линии и придава на лицето онзи неповторим здравословен блясък. За да подсилим ефекта, нанасяме Absolute Serum. Той работи върху еластичността и плътността на кожата. Текстурата му е копринена и попива веднага, като оставя лицето стегнато и видимо подмладено. Това е лукс, който кожата на всеки един от вас заслужава всеки ден. И накрая завършваме този богат ритуал с Absolute Lotion. Неговата роля е да заключи цялата хидратация и активни съставки в кожата. Той поддържа идеалния баланс между мазнини и влага, правейки лицето меко като кадифе. Кожата вече е подхранена, защитена и готова за своята разкрасяваща почивка. И накрая, но не на последно място, е ред на една от най-деликатните, но изключително важни зони – околочният контур. За нея се доверявам на Absolute Eye Complex. Нанасям съвсем малко количество с леки потупващи движения. Този крем е истински архитект. Той не просто хидратира, а активно се бори с фините линии и бръчици тип пачи крак. Благодарение на Cell Active технологията, кожата около очите става по-плътна, стегната и озарена. Ето го и крайният резултат. Чиста кожа, хидратирана и сияеща отвътре. Това е силата на правилната грижа с висококачествени продукти на Atomy. Благодаря ви, че гледахте.